Добре дошли в света на Zoom Lion, водещ производител на инженерна техника. Ние сме известни с нашите иновации в строителството, предлагайки продукти като строителни кранове, верижни кранове и вишки, които са получили национални титли на единствен шампион в производството. Нашите ключови компании Chande Hydraulic и Teroi Hydraulic са признати за специализирани иновационни предприятия, символизиращи нашия ангажимент към качеството и производителността. Нашият ангажимент към новите строителни материали е безпрецедентен. Разработили сме над 3000 формули и 5 основни системи за зелени и енергийно спестяващи строителни материали. С Zoom Lion вие получавате не само качествени продукти, но и устойчиви решения за бъдещето. Станете част от иновациите и надежността, които предлагаме. Zoom Lion, вашият партньор в строителството и земеделието.